какво този робот е по-различен от това, което си пробвал до момента? Това е новият Dreamy X60 Ultra Complete робот-прахосмукачка, който едновременно прахосмуче, мие и се самопочиства, осигурявайки интелигентно и прецизно почистване във всяка зона на дома. Сглобяването е супер лесно, дизайнът красив, има и автоматизирана станция за поддръжка. Системата OmniSight с изкуствен интелект и вградена светлина разпознава фини замърсявания и препятствия в по-тъмни или труднодостъпни пространства, като адаптира почистването в реално време. С висока мощност и технология до обръщ, тя почиства ефективно твърди подове и килими без заплитане на косми. Технологията DualFlex Arm с разтегаеми ramена достига прецизно до ъгли, покрай стени и под мебели за максимално покритие при почистване. А благодарение на FlexiAdapt системата, роботът преодолява препятствия и прагове с височина до 8,8 см. След приключване на почистването от термохъб, системата автоматично измива моповете с гореща вода до 100 градуса за високо ниво на хигиена и безупречна чистота. Dreamy X60 Ultra Complete съчетава иновативни технологии, интелигентна навигация и напълно автоматизирана поддръжка в едно премиум решение за съвременния дом.